Здравейте и добре дошли в моя канал. Днешното кафе ще изпием тук. Коледа по света. Хайде да видим какво са приготвили. И да купим нещо сладичко, разбира се. Реших да видя какво са приготвили за Коледа в аудиториум Парко де ла Музика. И разбира се, вие ще дойдете с мен. Тук е интересно, разбира се, най-вече за децата. Но хайде да се разходим, да поразгледаме. Това е мястото посветено на Париж и след малко ще видим френски вкусотии. Сладки. Тези имат прекалено много захар за моя вкус. Не ги харесвам, не ги купувам и са много, много скъпи. А вижте тук, вижте какво има. Поркета. И откъде идва тази поркета? Поркета от Арича. Е това да мога да го снимам нощно време, страхотия. Интересно е за децата. Хайде ние да потърсим едно кафе за нас, за да мога да махна маската. Махнах я само моментално, защото тук не е разрешено абсолютно без маска. Но за кафе мога да я махна. Хайде да търсим кафе. Хайде да видим там Берлин какво иска да ни покаже. Лондра на италиански е Лондон. Тази часовникова кула какво представлява? Биг Бенг. Сигурно. Аз в Лондон така и не успях да отида. Объркаха ми се
програмите за 2020 година. Тази симпатична вещица се казва La Befana. La Befana на 6 януари всички деца получават от нея чорап пълен със сладкиши, но за това ще ви разкажа в утрешното кафе. Утре 6 януари ще се събудим, ще пием кафе и ще ви разкажа за Бефаната. Това са сицилиански сладкиши. Много пистакио, крем от пистакио, шамфасък, знаете, ето всичко, крем от пистакио, гранела ди пистакио, тип ликьор сладък от пистакио, всичко с вкус на пистакио. Най-добрия шамфасък се намира в Бронте. Сега ще видите, ето брашно от пистакио, пистакио куоре ди Бронте, сърцето от Бронте. А това е фрута кандита или захаросани плодове. Пак сицилиански специалитет, но в цяла Италия се приготвят. Друг тяхен специалитет е ла паста ди мандорла или паста от бадеми, бадемова паста, тези сладкищата. Прекалено сладки за моя вкус, но когато ги ям в Рим, когато идват от Сицилия, са една друга музика. Нямат нищо общо и са много приятни. За съжаление, трудно могат да се намерят. Това е тороне, тороне бянко. Пак е много вкусно, прави се с белтъци. Затова попитах за цената, но ми е прекалено скъпо. Това са такива комерциални места, които просто не. Не си заслужава да се купува нищо на такива места. Кванто коста уно кузи? Според мен не. Не купих нищо. Ето че и за татковците и за дядовците са помислили. Тази изписана думишка, която виждате е високото сфицио. Сфицио означава глезотийка, като се има предвид нещо за хапване. Глезотийка за хапване. Сфицио. American chips. О, е. Я да видим. Такова не съм виждала досега. Това е един цял картоф, изрязан така на хармоника и след това е пържен. Опитах го да ви кажа, мога и без, мога и с. Не ми прави никакво впечатление. Не знам дали в Америка е това или е нещо измислено. И тук се вижда формата на Парко де ла Аудиториум, Парко де ла Музика. Тук се провеждат много важни концерти, много добра акустика. Това е американски хот-дог, 5 евро, за който не бих дала дори 1 евро. И това е писта за парзалени скънки. Нещо интересно. Изпихте ли днешното кафе? Аз реших да не го пия тук, но поне направихме разходката. Посетихме набързичко, не е мой тип място това, определено не е място, където да ти вземат парите. Виждам, там има иглу, има въртележка, но аз не ги видях вътре, защото направих така за бързо погледна. Местата за деца са така, да ти вземат парите. 12 евро цена е прекалено висока, за да не е включено нищо в билета.
Утре е 6 януари, Епифания в Италия. Чакам ви за сутрешното кафе да ви разкажа за празника. Приятен ден на всички. До утре!